अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम वफ़ शराइत बैत условията बैत десетото условие е свързале със себе си обичта и вярността, е казале, че толкова да бъде сериозен, че няма в други светски роднински връзки. Този ниво, защо трябва да дадеме на него след беята? Защото той е в този време на истинската слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който е чрез предсказанието на Хазрат Масих Мауд Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и който е донеселе от вярата от Сурая звезда, която е много далечна звезда, и в ислама, който влезнали са от чуждите вяри, различни лоши традиции и обичаи. Той е да маха от ислама тези обичаи и традиции и чисто и прекрасно и блестящо лице да представи пред нас исламската религия. И той е свързале на човека с Аллах Таала, и той е свързале обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той е казале, че аз от моето истинско и съвършено знание знам, че някой човек, освен да има връзка с Хазрат Мухаммад саллаллаху и да вярва на Хазрат Мухаммад саллаллаху, не може да получи никакво знание и не може да има никаква връзка с Аллах Таала. Значи Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям напълно да следиме неговия пример и с цялото сърце, с цялата душа да обичаме на него и да вярваме. Това ще ни бъде възможност, голям възможност, че ние да имаме връзка с Аллах Таала. И това истинската слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Месия, той също е свързале с тях на себе си, и ние да бъдем свързани с него и с съвършена вярност и свършена вяра да бъде в него, че той е истинския обещания Месия. Аллах Таала много гледки е показали своя обичта към него, че те са свързали последните, са срещнали с първите. Аллах Таала това начин на Аллах Таала, това
обичта на Аллах Таала. Едно място той е казал, че когато човек истинския начин обича на Аллах Таала от цялото сърце, от цялата душа, тогава Аллах Таала обича на него същия начин. Тогава на земята Аллах Таала е правил така в сърцата на хора, че хиляди души истинския начин обичат на него. В сърцата на обичта Аллах Таала е слагал за него. И една светлина Аллах Таала е дале на него, който винаги върви с него. И такъв начин хора обичат на него от сърце. Това ниво на това време Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е получил от Аллах Таала. Сега Хазрат Масих Мауд алейхиссалам истинския обич, който има и който истинска връзка има към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Няколко случки ще ви разказвам, че как те са обичали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Ала Яр Сахиб е казали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам аз съм срещнал много пъти и винаги съм срещнал с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и винаги желаех, че аз да правя масаж на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и съм слушал Коран Карим от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и също от видение от Аллах Таала, който е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам получил, ето аз съм слушал лично. И така също аз съм дошъл в Кадиян, съм преселил в Кадиян, че винаги да слушам от него тези неща. И съм почнал да работя с дърво, като дърводелец. И аз имах много пари, които аз съм харчил и нямаше нищо при мен. И един ден аз съм правил халва и съм почнал да съм продавал. И на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, където е молиле стаята, бето дова, там съм с висок глас съм казал пресна халва продавам. И съпруга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е слушала моя глас. И един човек, който е слушале, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че когато пеперудите около лампа идват, те нещо търсят. Значи, що ме преселили в Кадиян, той трябва нещо да прави, нещо да работи. Тогава тези, които работодатели има, те винаги имали магарета и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че съпругата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казала, че някъде да работи. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казала, че той няма никакво образование. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казала, че той само знае за работа за дърво като дърводелец и той ще работи. Аз всичко слушах, когато съм бил долу. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам викнали на мен и аз съм попитал, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е попитал, че ти имаш ли това инструмент? Аз искам да правиш крака на кревата. И тогава един човек е дошъл и той казал, еди кой дърво, крака не са хубави от кревата. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, който създале пипъл, дървото се казва, той не е създале без причина. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, хората, които са били, те са казали, не, от това дърво не е хубаво. Хазрат Малак Хан Сахиб е писале, че аз 1902 година Хазрат Сахабзада Шахид, мъченик Абдул Латиф, съм дошъл в Кадиян, Дарул Аман. И аз не помня, че дали същия ден сме правили беят или втория ден. Да, това много добре помня, че след намаз ние сме дошли за беят. Хазрат Шахид, мъченик, покойник, най-първо на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дали своя ръка. И втория съм аз след беят, когато сме правили
2-3 дни съм стоила в Кадиян, че покойник Хазрат Шейх Абуд е казали, че от хост ще имаше проблеми, ти веднага да връщаш, значи аз веднага съм тръгнал. С мене един ходжа е бил и той също е върнал. Покойник Абдул Латиф винаги е казали, че това, който той случка разказва, това обичта към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Той казали, че Хазрат покойник Абдул Латиф винаги е казали, че аз по-голям учен не съм гледал. Това е само и само заради Аллах Таала. Аз не съм гледал повече учен от мен. Иначе това е само и само милост от Аллах Таала, благословия от Аллах Таала. И той казали, че когато правихме беят, тогава аз съм гледал със собствени очи, че покойник с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам краката е селунале. И аз съм свидетел за това, че толкова голям учен човек е отишъл и е селунале краката на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Един път, преди да идваме в Кадиян, един ден преди, сутринта Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е отишъл на сутрешна разходка и аз съм тръгнал също. Но това е постоянно да живея преди тази случка. И той казали, че Бени Бангар срещу на другия път сме тръгнали и сме казали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че който хора не може да остават малки неща, от който ако не сърди, например, нергиле да пуши или цигари да остави или някакво опияващи неща, значи някакво алкохол, тогава как е възможно, че той голями неща ще отказва? И как защото с тези хора, които не може да отказват от това, че те страдат, как ще остават голямите неща? Той казва, че аз тогава пуших наргиле и веднага аз съм съм в името на Аллах, че повече никога няма да използвам наргиле. И това е било връзката и обичта към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че заради това проклятие аз съм махнал от себе си. Хазрат Масих той също е казали, че аз съм бил 13-14 години и въобще не знаех никакво знание. 4 или 5 клас съм бил. Мохаммад Абдул Карим, който е бил срещу Ахмадия джамаат, имаше дело. Имало е дело. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл на северна част от училище и аз също съм стоила след училище да гледам на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам лицето. Аз не знам, съм бил малък, затова име не знам, но един човек, аз съм очудвал от един човек, който на дясна ръка винаги имаше такова като хвърчило и той винаги духаше на лицето. Аз очудвах, че никога не изморяваше, защото тогава нямаше вентилатори и с ръце са дали като... Защото много топло е било и кога и съм идвал, този човек постоянно стоеше и аз очудвах, че колко каква магия има, че цялото време той е с дясна ръка винаги е дал вятър на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, духале върху лицето. И това е, после съм разбрал, че това е обичта и вярността към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Аз едно време съм, когато съм пораснал, желал съм, че в Кадиян да правам Рамазан месец. И аз съм още ново съм влезнал в армия и съм бил джамадар. Това е като един пост има в армия. И тогава аз това съм желал, че в времето на моето
моето работа, аз преди да почна работа, аз да отивам Кадиян, за да срещна с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и пак да подновя моя бед, защото първото бед било 1894 или 5 и аз съм чрез писмо правил съм бед, но първи път съм дошъл в Кадиян и затова в желанието е било толкова силно, че аз трябва да отивам и да гледа моето обещание Месия. И възможно е да, когато ще отивам в армия, в казарма или в армия, тогава възможно е да не срещна. И по-добре преди да почна на работа, аз да отивам при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и след това, след Рамазан, аз да отивам на моя работа. Затова аз в Кадиян съм отишъл и когато съм гледал лицето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава в сърцето изведнъж е дошло, че ако цялото Кашмир да получавам, тогава никога няма да отивам извън Кадиян. Няма да оставам Кадиян и друго място да отивам. Това е обичта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, това е желанието. И аз, когато съм срещнал с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, въобще всичко съм забравил и само едно желание имаше, че ако някъде ще получиш 1000 рупи и какво ще стане. Но когато ще излизаш от Кадиян, тогава повече няма да видиш това лице, това на обещания Месия лице. И аз съм отказал, че повече от Кадиян няма да излизам и съм мислил, че ако ще умираш тези дни, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ще води твоето джаназе и ти ще бъде спасен и Аллах Таала ще бъде доволен от теб. И аз съм решил, че повече няма да излизам от Кадиян. И всеки ден едно писмо съм писал на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам чрез някой човек, но в сърцето винаги съм страхувал, че дали Хазур ще нервира или ядосва, че всеки ден ми пише писма и всеки ден ми ядосва. Но аз съм бил в грешка, защото един път Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дал отговор, че вие много добър начин сте избрал, че всеки ден сещате за мен и аз също всеки ден моля за вас от Аллах Таала. Иншаллах Таала постоянно ще моля за вас. И съм отказал, че повече не съм отишъл никъде от Кадиян. Молви Джамалудин Сахеб е казале, че почти съм бил 20 години в Гурдаспур, Карамдин Джехлеми. Имаше делото и решението. Аз преди един ден съм пристигнал в там и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също е бил там. Имаше топ много горещо. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е бил в една стая. Моя баща Джамалудин Сахеб от Мия Афганусин Сахеб и Чодри Сахеб е бил там. Аз също съм взел едно хвърчило и съм правил вятър към тях. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам усмихнале и ми е казале, Мия Исмаил също е получиле себаб. Добрина. Хазур е радвале само за толкова малко и аз съм радвал от неговите думи, че той харесале моето това дело. Хазрат Абдул Карим Сахеб е казале, че обикновено Хазрат Масих Мауд алейхиссалам от някой познат приятел, когато е дошли са и после са търсили решение, че сега да тръгваме гости, които са били при него. И тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много бързо казале, че повече да идвате, често да идвате. И на някого казваха, че още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че още да оставате. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на всеки един не казале, само знаеше, че който е възможно, той може да остане повече. Значи приятели или тези хора, които гости са идвали, много са били тъжни, когато разделили се. На всеки един хванали ръка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и забогували с него. И без да вземе разрешение от него, никога не никой отишъл без да търси разрешение някой. Така е случило, че срещата е било много късно, но когато са тръгнали
и са мислили, че ще закъсняват за влака, но заради решението на Аллах, заради милостта на Аллах, влак винаги е закъснявали и те са получили точно време. Те са пристигнали на влак. Той казали, че ние също по-късно сме тръгнали и няколко братия ние сме тръгнали. И може 6 часа влак е пристигнаше 6 часа влак пристигнеше на Батала. Ние много сме молили, много бързо сме ходили, даже сме тичали за няколко време. Аллах Таала ни е дале възможност, е биле милостив към нас и когато сме пристигнали на гара, разбрахме, че влак е закъснял и после ние със спокойно сме седнали. Това е само и само вниманието на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че Хазрат Мукаррам Мир Сахиб е казали, че аз когато съм получил шанс, че да отивам при Хазрат Масих Мауд алейхи салам или съм слушал речта от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, винаги съм взел химикали, тетрадка и когато съм гледал, чувал съм, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам нещо е казал, че това трябва да изпълняваме и важно е за живота. Веднага съм писал в моето тефтерче. Хазрат Аллах Дита Сахиб, хедмастър, баща се казва Абдул Сатар Сахиб. Той е казал, че възможно е, че 1901 или 2 година аз съм тръгнал при първия халиф в Кадиян за моето лечение. Един път при Хазрат Халифатул Масих Аввал при Нурудин съм отишъл. Тогава Наваб Сахиб, двама работници са дошли и са казали, че Вайсрайс ще идва. Вие знаете, вие имате връзки с него. Наваб Сахиб, значи богаташ. И Хазрат той е казал, че вие Хазрат Халифатул Масих Аввал да тръгне с тях. Тогава Хазрат Молана Нурудин Сахиб, халифа Аввал, е казал, че аз не съм господар на моя душа. Моя един господар има, питайте от него. Значи Зохар време аз съм отишъл в джамията Мубарек. И тези, които работници са били от този богаташ, той е разказали на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, без съмнение, ако ние да хвърляме на Нурудин, на първия халифа в огън, и ако да хвърляме в водата, той пак няма да отказва. Но заради него хиляди хора получават полза. Той лекува на други хора и невъзможно, че ние заради богаташ, ако той е нуждае от лечението, тогава той да идва тук и тук да получи лечението, защото повечето има право на бедните хора, те да получават от него полза, той е на тех да лекува. Едно, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал толкова голяма вярност, че ако на първия халиф да хвърляме в огън или в вода да хвърляме, той никога няма да има оправдание или претенции или да отказва. Един път Хазрат Халифатул Масих Аввал дърсал Коран, значи рецитира обяснение на Корана, е казал, че днес тълкуванието на Корана, че днес аз толкова радвах, толкова голям радост, че аз не може да говоря една дума, че моя един господар има, винаги тъгувам, че той е да бъде радостен от мен. Но днес аз толкова голям радост получих, че той е за мен така мисли, че ако на Нурудин да хвърля, той казале, господар ми, че ако да хвърлям в огън, той няма да отказва, и ако да хвърлям в водата, той няма да отказва. Значи днес съм получих пълния радост от моя господар. Хазрат мастер Рагъб Сахиб е казале, че мастер Аллах Дита Сахиб Кадиян Махалла Дарур Рехмат в Гуджранвала, Кила Дедар Синг от училище ми е казале, че един път в Кадиян съм отишъл аз и в джамията Мубарак Хазрат Масих Мауд алейхи салам е седнали в със своите последователи. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е посочил към Хазрат Халифатул Масих Аввал, Хазрат Нурудин,
че той казале, че той е истинския последовател моя, истинския приятел. Тогава Молви Сахеб с висок глас е казале, че на когото, на неговия любим да казва, че той е моя любим, той какво друго може да търси. Цялото богатство аз съм получил. Хазрат мастер Умар Бакш Сахеб е казале, че един път аз в Кадиян съм отишъл и вакансия само е останало за 2-3 дни. Аз съм търсил разрешение от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и съм тръгнал в Батала и не исках напред да продължавам. В една нива съм седнал и с висок глас съм плакал, много висок глас, и съм върнал обратно в Кадиян и не исках обратно да отивам. Едно притеснение, една мъка имах и в една нива съм седнал и съм плакал и съм върнал. И когато вакансия е свършила, тогава съм тръгнал. Това е обичта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който имаха в сърцата на нашия. Хазрат Молви Сахеб е казале, че 1899 година съм отишъл в Кадиян. От Батала съм седнал в файтон и съм, когато нашия файтон е пристигнал на гостната, тогава баща ми е тичале. Слизале от файтон и тичале. И аз съм очудвал, че моя баща никога не така прави, без да даде пари. И след това Хафаз Хамад Али Сахеб е излезнале вънка и ми питале, че Хабибур Рахман Сахеб това багаж има. И аз съм казал да. И той е взел багаж нашия и аз съм тръгнал. И след баща ми е идвале обратно. И следващия ден сутрин, след фаджар намаз, баща ми е взел на мен със себе си и сме отишли при къщата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Когато сме пристигнали врата на стаята, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е отворили врата. Ние сме влезнали в стаята, който е стая на Бейтул Фикър, където Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е мислиле. И пред нас имало е маса, ние сме седнали, много книги са били там и ние сме седнали на един креват и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много време е говорили с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Баща ми е казале, че аз на Мохайбур Рахман, на моя син съм доведал с забет. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че той е правил бед, защото бащата е правил бед и така деца също са влезнали. Затова той има преди бед. Баща ми е казале, че аз искам той да прави бед, тогава да участва в вашите молитви. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, добре, при вечер ще вземем бед. Значи след магриб намаз аз съм тръгнал още с други приятели, съм правил бед. Тогава аз съм разбрал, че баща ми, когато съм разбрала, че едно ново чувство чувствах в себе си, че когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам защо е тичале от файтона, това е било причина, това е било обичта към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че който излезнале от файтона и тичале към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Баща ми винаги имаше навик, че най-първо в Кадиян, когато пристигаше, срещаше с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И винаги това е било навик. Хазрат Хаджи Мухаммад Муса Сахеб е разказале, че един път моя син Абдул Маджид, който почти е бил 4 години, е настоявале, че аз искам да прегръщам с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, да прегърна на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Настоявале и плакале и много ние ядосале. Сутринта ние първия влак сме взели и сме пристигнали на Батала. От Батала сме взели файтон и сме отишли при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и сме казали, че Абдул Маджид иска да прегърне на вас и иска да срещне на 4 години дете, който е било. И Хазур, защото било е само 4 години дете, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е излезнале вънка от стаята и Абдул Маджид е прегърнале на крака и така той е срещнале и после казале 4 годишно дете, че сега съм чувствал спокойствие, сега съм успокоил. Хазрат Мия
Абдул Гафар Сахеб е разказали, че един път случило, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам слизали от стълбите и Ахмедия чок е дошали. Аз много добре помня, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам имало е бастун. Аз съм казал на моя баща, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл. И баща ми е казал, няма да говориш високо, защото хора ще събират и ние не може да чуваме думите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Това е също начин на обич, уважение, че други хора да не идват, много хора да не идват, че ние да не пристигнем до там. Защото щом някой слушаше, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е знали, много голяма тълпа събираше около него, значи ние сме станали, сме дали ръка на нашия на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам казали на баща ми, че от Амритсър нещо да казвате, как е Амритсър, нещо ново. И когато баща ми е казали, че хората ще идват и ще мешат и после аз пак ще прекъсна. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, днес само ще слушам на теб. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е тръгнали към махалла и където къщата е било на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава тъсна Хваджа Камалудин е говорили на кашмирски език и е казали, че сега мълчете, само ние ще говориме. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че днес Мия Гулам Расул Сахеб само ще говори, друг никой няма да говори, само ще слушам на неговите думи. И говорихме за ходжите. Аз много добре помня, че Хазрат Масих, баща ми е казали, че баща ми е говорили за един ходжа. Той ми е казали на баща ми, че остави този обещание Месия Мирза. Аз ще събера за теб много пари и ще ти дам. И съм казал, че еди кой търговец има една жена, една любовница. Той не може да остави на нея. И аз как може да оставя на моя любим господар? И той казва, че аз заради удоволствието на Аллах Таала обичам на пророка на Аллах Таала. И как така да оставам и да приемам пари от теб? И моето спасение в света, светския спасение и отвъдния живот спасение, свързано с това. Хазрат Шейх Зейнул Абидин Сахеб е разказали, че един моя брат Мехер Али Сахеб е училе на 8-ми клас, той е разболеле и 6 месеца ние сме лекували на него и нямаше никаква файда, когато ние сме станали без надежда. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е получили видение, че аз на едно дете ще правам джаназе, но Мехер Али, когато е дошъл, тогава Хазрат Масих Мауд лекували сме на него там, но Хазрат Масих Мауд алейхи салам е получили видение, че той ще почине. И затова Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че на този дете да вземеш на своя брат, ако той тук ще почине, тогава други близки ще притесняват да идват или да пътуват толкова далече. Хазрат Масих Мауд алейхи салам подготвили един файтон, но той каза, че детето каза, аз ще умирам, ако тук ще умирам, искам никъде няма да отивам, ако вие на сила ще карате, че аз да излизам от Кадиян, аз ще скоча и ще умра. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, добре, той тук ще почине, но да знаете, че той ще ходи, той няма да разболее, той изведнъж ще почине. Кой ден той трябваше да почине, той тръгнале на пазар и пиле мляко и при вечер е дошъл вкъщи и казале на майка си, че майко, сега лампа ще изгасне. Майка мисли, че лампа трябва да свети. И той казале, че не аз казвам, че лампа да свети, защото моя лампа ще изгасне, иначе аз ще почина. И майка е прегърнала своето дете и така той е починале. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е правили джаназе и там е бил погребан. Джаназето е било толкова дълго, че ние сме изморили и сме много плакали. Хазрат Мия Абдул Разак Сахеб е разказали,
बड़ी ख्वाहिश से मुकदमा सुनने के लिए че аз с много желание съм тръгнал да слушам решението на дело, съм пристигнал в Джелем, много известно дело имало е това. Преди 2 часа от влак съм пристигнал. Аз съм гледал, че до 10 крачки са били полицаите, но полицаите не даваха, не позволили, че хора да влизат вътре. Значи толкова хора са събрали, че полиция не може да прави нищо. Хора са качили на стените и са влезнали в гарата. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, когато влезнали, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е слезнали. Най-първо Чодри Мола Бахш Сахеб е отишел до колата и после Хазрат Масих Мауд алейхи салам, после господин Абдулатиф Сахеб, и те са затворили в колата. Много трудно колата вървише заради хората. И Молви Сардар Сахеб е много добър начин организирали и полицията там не може да прави нищо. И нашия сърце е тъгували тогава, че ние искахме, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам да пристигне с спокоен и с добър начин до къщата. Един човек е вървил пред колата, че някога е ядосале и казале като охрана, че Кири ке гар Нарайная, че при къщата на Маравка е дошъл богаташ. Хазрат Мир Сахеб е казали, че когато съм аз дошъл, един още човек е бил с мен, който е разболел. И аз, който съм бил болен, аз съм оздравял. И преди това е състояние, че малко залък, 2-3 залък съм ял. И после, когато състояние е било, че аз 2-3 палачинки съм ял изведнъж и после пак съм отишъл в моя град и пак е същото било. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е бил в нашия град и съм взел почнал да съм взел абдес и гледал лицето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Състояние това е било, че аз съм бил до Хазрат Масих Мауд алейхи салам в джамията Акса. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е погледнал към мен с внимание и така е действал това поглед на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че аз много съм плакал. В намаза също и след намаза също. В суфите религия това се казва гусъл. И след асър намаз пак съм срещна с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Той ми попитал как си. Аз съм казал, че Хазур, сега съм по-добре. Първия път, когато съм дошъл в Кадиян, тогава нямаше лангархана, значи като кухня. И от Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл палачинки и ачар. И тогава имаше преса в гостната и гостите там са били и аз също съм бил там. Хазрат доктор Гос Сахеб е казале, че Мир Мехди Хусейн Сахеб е разказале, че един път при Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е изпратил да купа лед. И аз, когато съм гледнала от влака, моя шапка, който е била на много тънка, е от вятър летнала. Когато съм върнала с лед, и той Мир Насър Сахеб е казал, дали си ял бой от някого? И аз съм казал не. И той каза, защо си с гола глава? И той казал, от вятър е летнале. Хазрат Масих Мауд алейхи, той е разказал на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, аз ще дам на него шапка. И аз чакал съм, Хазрат Масих съм взел шапка на 2 стотинки. След 6 месеца Хазрат Масих Мауд алейхи салам една шапка и едно сако от папош ми е подарили. В африканската държава, в Америка има едно животно, от неговата вълна е много прекрасен сако е било, много скъпо и така той ми е подарили едно обувки, сако и шапка. И обувки съм подарил на моя баща. По пътя
Когато съм тръгнал вкъщи, един дипти рейнджер ми е казале, че мир сахеба на вашия глава, който шапка е, това е мръсна. Аз от вас ще купа от Амритсар нова шапка. И той казва, че на това ниво толкова скъпа шапка няма да има на земята и няма да има на небето. И съм казал, че това е на обещание Месия. 2 години е носила шапка и той също е бил после вярващ човек на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Молви Назир Сахеб е казал, че колко пъти съм срещнал с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, почти 50, 60 или 70 пъти. Всеки път съм отишъл при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и съм свалил шапка до чалма до Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам двете ръце съм търкал в моя глава. Докато съм търкал, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам никога не ми е дърпал ръцете. И това е причината, че аз съм бил 81 година, никога не съм разболял. Само 2-3 пъти съм бил от някакъв малко рана. Хазрат Сита Сахеб е казале, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато е свършиле в джамията Мубарак намаз и е дошеле в джамията, тогава ние много радвахме и ние знаехме, че сега от учението на Аллах Таала Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ще ни учи и ние ще получаваме скровище и нашия сърце, който е имало е ръжда, това ще причистваме и към лицето на святото лице на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам с радостни очи сме гледали и наслада сме получили на нашите очи. И каквото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, толкова внимание сме слушали. Това е било неговите любими състояния, че никога не са изморявали. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам никога не е изморявали от своите последователи, от приятели. Аз никога не съм гледал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е говорили с изморен или отекчаван или нещо. Молви Сахеб от Крачи. Хазрат Сраджи Биби Сахеба, дъщеря на Хазрат Сахабзада Абдул Латиф, покойник. Той е бил един ученик. Той е разказале, че един път в децата също е било това обичта към Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Това разказваме. Един път Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е бил самотен в градината и било е това дървета на манго дървета и той е бил близо до едно кладенец и чрез една врата, който се отваря градината на Мирза Султан Сахеб. Аз също съм вървила с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам разхождаше в градината и аз също съм вървила и докъде Хазрат Масия Мауд алейхиссалам краката било същите места. Аз съм слагала моето крака. Аз с това знаех, че така ще получава беркет. Стъпките на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, аз също съм стъпвала и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е слушале от шум на моето ходене, гледале към мен много приятен начин и пак е разхождале. Хазрат Мия Мансур Сахеб е разказале, че аз съм един път съм тръгнал в Кадиян и ние сме тръгнали на втория ден на събранието на Джалса Салана и 3-4 дни ние сме разбрали, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е починали в Лахор. Моя тъст Кази Зейнул Абидин Сахеб, като е бил без съзнание или като е станали, ние сме слушали и сме пристигнали на гара и Кази Сахеб е казале, че вие изпратете телеграма и попитате дали е това истина, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е починали. Нашия това състояние много не Ахмеди хора, които са били други мусулмани, са подигравали каквото на който език е дошло в устата, говорили са подигравали. Ние като луди хора сме тръгнали и сме върнали вкъщи и други мусулмани са подигравали с нас. И това е било
mnogo bolezna slučka za Ahmadija džemaat, če Hazrat Masih Maud alejhi salam posledovatelj prvия халиф е станали. Ние всеки сме писали писма за бейт на първия халиф. И първото събрание след Хазрат Масih Maud alejhi salam сме отишли, където сме гледали Хазрат Масih Maud alejhi salam стоише там. И тогава сърцата толкова болка сме в сърцата имало толкова болка, че тук стоише Хазрат Масih Maud alejhi salam, така говорише Хазрат Масih Maud alejhi salam. ख्वाजा कमालुद्दीन साहेब, मिर्जा बेग साहेब, मौलवी सदरुद्दीन साहेब, मौलवी те са били най-напред и те са гледали на всичките хора, са погледнали към първия халиф и наистина са гледали на първото събрание. Първо имаше талават и след това Молви Назир Сахеб поема е разказали за Хазрат Масih Мохаммад салам. След това Мирза Мехмуд Ахмад Сахеб имало една речта от него. Това е времето на първия халиф, първия събрание след смъртта на Хазрат Масih Maud alejhi salam. И в речтата той разказали, че заради измъчване, заради жестокостите на фараона, които са плакали от народа на израелтяните, един път са водили на тях към морето. И значи това в Мака, който сълзи излизат, на тех има голям резултат след тези сълзи. На пакистанския джамаат трябва да помни, че такива сълзи трябва да пролеят. Той е разказал, че сълзите от израелтяните един път са станали като море и в морето е потънало фараона. Хазрат Мирза Башируддин е такъв реч е дал, че всичките хора са станали като в учудили са и казали са, че Мия Махмуд Ахмад Сахеб е такъв реч е дале, че аз никога не съм мислил тази тема. И той е казал, че за мене също дуа да правите. И той също е това е казал, че Мия молете за него, че той да не хване лошите очи. Хазрат Шейх Мохаммад Исмаил Сахеб е разказал, че аз когато съм отишъл в Масджид Мубарак, Джамия Мубарак да правам намаз, тогава страх от Аллах Таала, обичта от Аллах Таала и се пълни сърцето в страха от Аллах Таала и обичта на Аллах Таала. И тогава чувствам толкова болка, че Хазрат Масih Maud alejhi salam е бил тук. Субханаллах, че всичките болки и проблеми изчезваха, кога гледаха на Хазрат Масih Maud alejhi salam. Нямаше някаква тъга, няма оплакване, няма нищо. Не оставаше в сърце. Така чувствахме, че ние сме в рая. И нашите очи не изморяваха да гледат на лицето на Хазрат Масih Maud alejhi salam. Толкова святост имаше, че ние 5 молитви в джамия правихме. И след една намаз, друга намаз чакахме. И сме състезавали, че първия редица трябва да ние да бъдеме. И Аллах да ни даде възможност, че ние да бъдеме до обещания Месия, най-близо до него. И така сме очаквали. И той после е писал, Субханаллах, че колко свят човек е бил, че заради негово приятелство или до него, така и той ни е дале търпение, че на нашия сърце е отхвърлили от обичта на другите хора. Аллах Таала да даде на нас възможност, че ние да всичките права да изпълняваме на нашите бейт и с неговия силен обич и с силна връзка, най-силна да бъде и всеки ден да увеличава тази обич в сърцата ни. И заради тази връзка на Хазрат Масih Maud alejhi salam пълно пример да изследваме и да получиме пълния съвършен обич към Хазрат Мухаммад салам. Амин. Сега след намазе джума аз 2 намазе джаназа гайб ще правам.
Тези две джаназе са от Кадиян, две много набожни жени от Кадиян от Индия. पहला जनाजा जो है Първо джаназе Мукаррама Рашида Бегам Сахиба, съпруга на Мукаррам Мистри Дин Сахиб Дървиш. 4 май тя е починала на 85 години. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя на Фатeh Дин Сахиб, който е бил последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, на негова дъщеря е била и на семейството на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Амма Айша, който е много известна в Хазрат Масих Мауд алейхи салам семейството. Хазрат Масих Мауд алейхи салам съпруга е приела на нея като дъщеря. Тя е била на нейната племеничка в Кадиян. С Сахабзада Мирза Васим Ахмед Сахиб съпруга е била много силна връзка и с много трудности е живела, но с радост и с търпение и с спокойствие. Покойна е 1984 година, правила завещание, 6 години е била е съдържана. На нея има 4 синове. Голямия син Хамидудин Шамс, покойник, е бил мубалик с ислам, раби е бил, който 47 години е починале. И втория син Нурудин Сахиб също е вакфе зиндagi, значи е отдале живота за ислама. И така Рашидудин Сахиб като съдър умуми имал пост. И Насирудин Сахиб също е един четвъртия син, той също работи в служба за джамаат. На неговия зетове, който Бхагалпур, той е главник. Абдур Рашид Сахиб работи в Муряма. Покойна е била, постоянно е правила намаз, постия и в Кадиян Хала Рашида са казали на нея името. Мирза Васим Сахиб всеко едно място е отишла с Мирза Васим Сахиб по къщите на хора, радост или така. Нейната дъщеря ми е писала, че с цялата покорност тя е прекарала живота и когато нейният съпруг е починале, е взеле в не починале, когато е взеле пенсия, тогава много голяма сума е получила и тогава малко бижута е правила като обици. След няколко седмици Хазрат четвъртия халиф е казале, че новите центрове ще праваме и тогава веднага тя на своя бижута е подарила на джамаат и е казале, че цели живот не съм слагала злато и бижута, сега какво ще правам? И това да вземете и да изпълнявам на моя халиф думи. Значи каквото система е било за чанда и за бижутата, това е било на нейната съпруга, на нейния съпруг. Когато той е гледале, че това е на съпруга ми и бижута, и той е казале на управителите, че аз съм дал това на моя съпруга и аз ще плащам колкото струва и пак ще върна тези обици на съпруга ми. И след няколко седмици пак Хазрат Масих, четвъртия халиф е дале някакъв план и тогава пак тя е подарила и казала, че
Цел живот не съм носила бижута и сега пак в името на Аллах ще раздавам за джамат това моя бижута. И тогава на съпруг нямало е пари и така са дали за своя бижута. Второто джаназе от Индия 9 май, тя е 75 години, е починала, инна лилахи ва инна илайхи раджиун. На нейния съпруг е 1962 година е станал Ахмади. Въпреки с много врагове, той е бил твърд в вярата, постоянно е правил намаз, много скромен живот е живела. 12 деца тя е грижила сираците и много грижише за хора, които са идвали при нея. Тя е мусия, значи правиле завещание в Кадиян, има погребение и Насир Хан Сахеб Назар Амур, втория е Калим Сахеб е Мубалиг и третия също е дале живот за религия, вакфе зиндagi е. Аллах Таала на тех двете жени много добро място да даде в рая и Аллах Таала на техните поколения да даде възможност те да следят техния пример и винаги да бъдат твърди към вярата. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله